Здравейте, приятели! Това е моето първо survival видео на Minecraft. И бях направил едно предишно на същия урод. Буквално, просто го рекреейтнах. Но нещо се бъгна, пипнах без да исках един ситинг. Го бъгна. Там. То сервер е много интересен урода. Има ютубър поснал от доктор Хуй, между другото, докато го пробвах. Разбрах, че като убиеш кокошка тука, или мисля, че е каквото иде, ти пуска тя нещо. Самата кокошка ти пуска... Една ми пусна Diamond Ore, но не можах да ги епа. Всичко ти пуска руда, заради ютубър пост. Добре, време е за малко смърт. Коя кокошка е първа? Коя иска? Какво искаш? Ела ти си. Умрах да се бъгна. Ето, виждаш ли, дропна ми дърво. Даде ми ачивмент. Сетих се. От апдейта е. От апдейта. Да. Като спалнеш кокошка. Спалнеш кокошка с новия апдейт и такова. Е Lucky Chicken. Дали е Lucky или не, като Lucky Block също. Тъпи. Ти какво имаш? Не искам да ти дам сорда, би. Върди си би сорда. Много си. Ще те убия. Не, добре, няма. $10 за 5 айра. Това е чисто... Дай ще взема всичко тук. 10. Това не е ли 10-ка? Не, това е 5-тачка, 50-тачка, единичка. Май съм богат. Единичка, 2 голд. 15 айрен, ще мога да си направя гир. Колко ченка съм на малко. Трябва да изчакам да стане ден. Крафтинг. Крафт на 2. Ти колко демидж биш 4? Какъв смисъл? Сорда. 6 плейти съм примерно да играя на голд. На голд булт ще играя. Така, сега да отворя тебе и тебе и да крафна един пик айра. Биха... Спайдерите не умряха ли вече? Май са на покрива. Само подсети, мерси. Питах се да ги изпека в... Да ти оставя парите вътре. Ти какво имаше? Питайран за 7 по 10. Много ти е тъпри. Там... Тук има стъркшели на ютубъри. Не, това искам да крафна. Добре, що не. Къде е доктор Ху? Егле. Tardis command block, Tardis console не се крафтва. Това са тия да ми трябват неща. Sonic Blaster, Sonic Screwdriver, Vortex, Screwdriver, Диамант, Emerald, много скъпо. Redstone Block. Много скъпо, бе! Classic Tardis. Как се крафтват тия Tardis? Не мога да... Candy, Sonic Screwdriver, това не се крафтва. Ето. Не стана ли вече ден? Тук имаше нещо интересно, което исках да вие как се крафтва. Маскет, супер. Да, фърничър. Къде е... Не ми трябва чер, искам овен. Скъпо. Не, това за какво ми чиар. Не, кабинет. Чест и околот. Май ще мога да го... Ако обича се мръдни от крафтинг бенч.
трябва малко лут, аз цялото го изпекох. Knife. Stick toast, bread. Не. Трябва ми борд. Ето чопър за борд. Така, бар, клоти, quartz. Ето това ми трябва. Пак ли block of quartz? Какви сте глупости? Компютър, как се крафта? Block of iron, много неща иска. Хей. Странно, фрич. Пак iron. Basic cabinet. Един чиер ще крафтна като стане ден. Аре бе! Верно са на къщата. Ще верно, ще му стане ден, ще спрета. Не мога да крафтна спиер. Ето. Буден спиер. Какво може той? Да те убия ли? Мога да те убия. Ети спиер. Дропна ми даже 2. Да пикъп на втория. Втория бе. Те някои си самоубият, май. Мисля, че ми е стилнал пикекс. Така, ето. Ето, давам ти. Си искам. Това па е много. Как да крафтна? Само стикс. Тук що изхабих стикове за това. Много време се бави деня. Това мога да го събера и то твърде лесно. Ще си крафтна той да 6 атак да има, че... Не може да вземеш много от тия неща. Тези. И тези са експенсив. Той си затвори вратата. Аз го пазя от спайците, а той затваря вратата. Скоро май няма да стане. Чиканек. Пари. Аз стана богаташ. Не трябваше да скроя драйвера. Редстоун, много редстоун. Беше най-тъпото нещо, което съм виждал. Fail to kill it. Как очакваш да убия? С какво да убия? С sword with luck. Стъкло. Малко кол. Някой от тях ми пусне диамант или редстоун, ще е много добре. Редстоун или айрон? Пусна много неща. Че там да побия малко кокошки. Видяхте ли Diamond Ore? Колко ор ми даде? Тук не мога да го... Не бе, то заваля ор. Пичам те. Какво стана, бе, това? Ще и да ме убие. Пясък. Там видях това. Не, тагове, карай, трябва ми лут. И спешно фуд. Едно кук чикън.
Сега си иска да си крафна, да, штори и... Да бе, и кабинет. Си сторва малко неща. Ела бе. Но ми се отваря. Ресено лава е пусна. Ето, там долу има... Ето точно тук надолу има много различни неймо. Изкрафна една шъва. Има един диамант, няма за какво би спомням, ще крафна даймонд шъва. Black Iron. Честно казано съм оплашен от тия. Не ги знам какво е. Че това са ютубъри. Не сте ли? Си взех с мене парите. А, десетка. Ти какво искаш? Тачка и десетка. Няма. Носа ви оферти. Това мога да го използвам. А, това е за Тардис. Не, че имам, да. Но ми трябва много редстоун. А знаете ли, пичове, къде има редстоун? Това е Red Diamond. Не, Руби. Че няма Руби сорт. Няма нищо тук. Дори не ми дадам. Добре, искам да крафна това в Тардиса. Какво трябва да направя за да го крафна? Спайдър спиар. А, как да взема куче също? Emerald Iron. Ако намеря един емералд... Даймонд ли беше тук? Даймонд. Сериално ли? Изхъбих единствено си. Сори бе. Човек прави каквото трябва. Добре.
левнах много яко. Тук трябва да има още кокошки, една да пусне диамант. Защото ако пусна диамант, ще мога да крафтна това да тардис. Що всички са под земята, спомнили се в кейвове. Трябва да направя минигейм с това. Нямам повече чиканс. Кубики. Нищо каре. Хода майнвам, сега ще си крафна и ще си го заведа малко. Добре, ще пека скарквал малко айрон. Какво исках да... да, 18 от... Така, по средата прави кабинет. Трябват ми... също и стикс, много стикс. Да, ми 2. Ще крафна още 2 чифта стикс. Да, 2 ще сложи на всеки един прозорец тук. Штори. Добре. То кабинет как изглежда? А то па не е за пот. Пази се, бе! Гледай, номера да ми заставаш на пътя. Ти ми са квартиранти, затова няма да те убия. Така не е ли по-добре? Някакъв сан, само един пис. Ще отида да взема малко. Ще крафна още едно нещо и свършвам. Имам даймонд чила, какво правя? Ей, кримина, тия дропват стъвс. Са супер бързи, което много ме изне. А само 20 кръв. Руби. Полезно. Ще ми щупи сорта, ако се бие още много. Трябва да запазя 3. Как се крафтва маса? Ма не малка, голяма маса. Масичка, така е добре. Да, така е супер. 3 стъкла стига. И взех стъклото, за да си направя бум. Glass door. Беше странно. Така ще видим всичко навънка. Добре, приятели, това ще е за това видео. Абонирайте се, поздравейте.